Продължаваме с следващата тема. Доброволци за участие в изключително интересна международна инициатива Търси регионални исторически музеи в града. Повече за проекта Аз бях жител на град Сталин. И какви са изискванията към желаящите да се включат? Това ще научим от госпожа Златка Антова, завеждащ отдел Най-нова история към регионални исторически музей Варна, която е вече в студиото. Само преди това да припомня, че Варна носи това име. Сталин в периода 1949-1956 година. Другите градове, които ще се включат в проекта, са румънският Брашов, унгарският Дунауай Варош, немският Айзен Хютенштат, полският Катовице и албанският Кучова. Всички те са носили името Сталин в определен период от време. Добро утро, госпожо Антова. Добро утро. Малко го объркахме, Дунауай Варош. Дунауай Варош, доста труден да за нас за произнасене, но... Добре, да ни разкажете в началото за самата инициатива, какво представлява. Това е един международен проект по програма Европа за гражданите, по който Регионален исторически музей, конкретно отдел Най-нова история, е партньор. Водеща организация е Историческия музей в Брашов. Всички останали сме партньори на Исторически музей Брашов. Един проект, който цели да събере спомени и истории от времето, когато всичките тези градове са се казвали Сталин. Ние най-рано от всичките се казваме Сталин, другите малко по-късен период и някои за доста по-кратък период се наричат Сталин, но така или иначе всички го носят това име и всички имат някакви истории, свързани с този период. Проектът започна края на миналата година, като официално ще приключи декември тази година. Идеята е следната. До май-юни най-късно като време, едновременно във всичките 6 града ще протекат кампании за събиране на материали, документални, снимкови, плюс истории, т.е. устни информации, разкази на хора, които си спомнят, живяли са по това време, могат нещо да разкажат. Било то съвсем кратка история, било нещо по-дълго, няма никакво значение. Съвсем обикновени истории от тяхното всекидневие, не се търси нещо по-сериозно историческо. И целта е млади хора да направят тези проучвания, те да направят интервютата, те да се свържат с възрастните хора, които на тях да разкажат нещо, тъй като първо за младите хора това е по-непознат период, разбира се, от историята. И второ, така те ще могат да получат от първа ръка някаква информация, да видят как работим ние като музейни работници, като историци, да се обогатят, разбира се, да се обогатят и техните знания. След това, от юли до ноември, ще се проведат работилници във всичките градове държави, включително и във Варна, където ние също ще посрещнем всичките участници от другите градове. В тези работилници ще можем да вземем да пътуват с нас най-активните доброволци, т.е. тези, които виждаме, че наистина проявяват интерес, тези, които доста са допринесли за работата по проекта. И след това декември се предвижда обща изложба. Всъщност още не е уточнено дали ще бъде... Във всяка държава, така или иначе, ще има изложба във всеки град. Да. Да, дали ще бъде пътуваща, това са вече неща, които в процеса на проекта ще се уточнят. Да, ще се доуточняват. Всъщност, тук са ни нанесени материали много интересни. Сега ще помоля да ги покажем всъщност и да разкажете за тези неща, които сте донесли. Аз ще ви покажа набързо, само ще кажа, че това са една много малка част от материалите, които са притежание на фонд на отдел Най-нова история към музея. Целта на проекта всъщност не е толкова да покажем нашите материали, които са в музея, колкото да допринесем за събирането на някакъв нов материал. И то не конкретно такъв, който да бъде подарен на музея, защото проекта допуска и приемането на копия на материалите. Не е казано, че трябва да са само оригинали, което не задължава хората, които участват, които разказват, да си подарят материалите. Това е доброволно, ако имат желание, за нас е добре дошло. Така че аз съм донесла само някои от материалите, които притежава музея. Те също, разбира се, имат значение и ще бъдат показани в рамките на проекта. Нека сега да ги покажем към камерата. Да, само ще покажем. Донесла съм първо бюлетините на град Сталин, които са излизали в няколко години. Тук имаме 55-та и 56-та съм ви донесла. Ето така, ще можем да задържим само, за да може да
покаже колегата оператор. Ето, виждам ги, да. Това са бюлетини. Това са информационни бюлетини. Да, на град Сталин, в които има различни статии, информация за самия град, какво се върши по това време. Те са доста характерни все пак за времето, за което говорим. Една акция, тя е от 1950-та, по-ранна е, на Шивашка трудово-производителна кооперация Облекло във Варна. Ето, сега ще го видим. 1000 лева, колкото виждам, пише, не мога да го видя. 5 дяла, номер... Да, за закупуване, да, член на кооперацията, за човек, който е член на кооперацията. Делегатска карта на конференция отчетно-изборна на Българската комунистическа партия, също от времето на Сталин. Това е интересно. Виждаме го, да, на камерата. Наистина много интересни неща. И сега те първа, тези доброволци ще трябва да събират всъщност, да кажем, такива подобни. Да, тези доброволци неща. Ще трябва да събират и такъв материал документален. Допуска се и веществен, и задължително важна част от проекта е интервютата, които ще се направят с хората, защото устната история е част, доста важна част, заложена в този проект като дейност. Да, колко доброволци всъщност са необходими? Нямаме ограничение. Колкото повече, толкова повече достигнати хора ще имаме, което е една от целите на проекта, да имаме голям брой достигнати хора и голям брой събрани материали. Така че и да са повече, за нас няма проблем, тъй като доста по-лесно ще се работи по този начин. Това, което искам да кажа, е, че доброволците, дори първото изискване е да се интересуват от история все пак, но дори да не са сигурни, да не могат да се справят, ние ще бъдем постоянно до тях, ние ще им обясним абсолютно всичко, ще им помагаме по всякакви начини. Помагате, ще им давате насоки. Разбира се, няма да бъдат оставени сами да се чудят как точно се работи. Няма никакъв проблем в това отношение да имат. Освен събиране материали, интервюта, друго ще правят ли? Освен събирането на материалите и интервютата, после ще участват в тези работилници. Част от тях няма как да участват всички. Или евентуално, ако са повече, може би ще имаме вариант да ги разпределяме по различните градове, т.е. да ни пътуват една и съща бройка, защото те повече от 3-4 човека може би няма да има възможност да пътуват. Да. Така предвижда проекта. Това е максимума на държава, говоря. Което означава, че ако има доста активни, те са повече от 3-4, ни няма как да пренебрегнем някой, ще ги разпределим в различните градове. Да. Има ли интерес така, в този момент? Интерес има, не мога да кажа, че е много силен, тъй като не е достатъчно популярна темата сред младите хора. Малко по-особена е дейността, но има няколко желаещи вече, които се включиха, дори извън организираната кампания, която провеждаме. Имаме такива, които чисто от техен интерес се включиха, от познати приятели разбраха и пожелаха те сами да се включат, което е радващо. Би било сега важно да кажем всъщност и на зрителите, и тези, които пък може би искат да се запишат, как може да стане това нещо, до кога са сроковете за записване? Нямаме срокове, но вече трябва да започваме работа с тях, което означава, че ако имат желание, възможно най-бързо е добре да се запишат, за да можем началото на април да започнем вече някаква информационна кампания. Те трябва все пак да получат някаква информация. Да. И малко по малко да навлизат, защото няма да е много лесно навлизането. Няма да е толкова лесно достигането на хората, с които ще комуникират, макар и с наша помощ. Всичкото това изисква време. И е добре да започваме началото на април. Така че вече могат да се записват. Още от началото на март имаме записани, но изчакваме да се съберат голяма група, изцяло да се оформи групата. Разбира се, никой не... В рамките на проекта Докато тече също можем да приемем, ако някой не е разбрал, по-късно е чул или по-късно се е усетил, че има желание, няма никакъв проблем, ще го присъединим и него. Тоест има, да, толеранс. Но може вече в музея при нас, ние нямаме отделна сграда, намираме се в сградата на археологически музей, на нашите телефони, Facebook страница имаме също, така аз бях жител на град Сталин, така че навсякъде може да се комуникира с нас лесно и да се записват. Да, и възможност да се запишат. Как ще се намират всъщност тези хора, които ще разказват от това време? С наша помощ ще се намират голямата трудно част от тях, но зависи. Няма да е много трудно, защото
На нас ни трябват хора, които могат да разкажат дори 5 изречения, нали не е нещо, което не се правят пространни интервюта, които се правят при едно теренно изследване, например, при, една, да. Такъв, при един такъв тип работа. Което означава, че всеки човек, който е живял през това време, дори такива, които не са живяли, по-млади са, но пък нещо знаят чули, от техни разбрали, родители, примерно, също има полза от тях. Така че те могат да допринесат с, всичко за с нещо за проекта. Така че няма да е чак толкова трудно. Вероятно, за доброволците ще е най-лесно да започнат от близкия си кръг, роднинския кръг. Така е най-лесно по принцип и най-безобидно в смисъл такъв, че те най-няма да се притесняват, когато извършват такава работа. Разбира се, ако имат притеснения при непознати хора, като отиват, ние ще бъдем с тях, няма да ги оставим сами, ще им помагаме и с въпросите. Но то все пак те трябва да са и достатъчно комуникативни, нали, да могат сами по някакъв точно, начин да се справят. Този ред на мисли ще да ви питам какви качества трябва да притежават самите доброволци. И това е едно от качествата, да бъдат активни и комуникативни, т.е. да им се работи наистина, защото тази работа е свързана с ходене, с търсене на хора, които да им разкажат нещо. Трябва да обичат историята наистина, да се интересуват от миналото на нашия град конкретно, защото това е важно. Ако не се интересуват, няма да им бъде интересно това, което правят. И мисля, че това е достатъчно. Просто трябва да имат желание да работят. Оттам нататък ние с всичко ще им помогнем. Няма да ги оставим да не се справят. Желание, комуникативност, да. Активност също. Активност, да. По-трудно ли ще бъде намирането на ето подобни такива материали, да речем? Не е толкова трудно, тъй като периода, за който говорим, не е чак толкова отдалечен. Все още се намират материали от тези години. Ние като работещи в този отдел знаем, че на доста места се пазят. Просто много от хората не знаят, че могат да ги дарят на музея, тъй като нашият отдел няма постоянна експозиция, няма отделна сграда. И малко хора, доста хора всъщност във Варна се оказва, че не знаят, че съществува такъв отдел Най-нова история, който събира предмети и документи от времето на социализма. Така че по къщите се намират наистина. Разбира се, ако не искат да си дадат, те са лични документи някои от тях, просто да. Ще се направи една снимка. Никога няма да публикуваме лични данни, това е естествено, така че то остава просто като архив на проекта. А подобни ли ще са нещата и в останалите градове? Да. Тоест само с набиране на доброволци, набиране на материали? Да, във всички градове ще се случват еднакво нещата, същите са. По същия начин ще се работи, разбира се, всеки с броя доброволци, който успее да набере. Има и по-малки градове от Варна, които имаха даже притеснения, че по-трудно ще наберат доброволци. Но всеки ще се справи по някакъв начин, навсякъде има желаещи, интересно които... Интересно би било да кажем, всъщност, знаете ли на какъв етап са те, примерно, другите градове? Поддържате ли връзка? Предполагам, че поддържате. В момента нямаме информация, защото и те тепърва са, и те още събират. Не сме казали окончателно кой с колко доброволец е започнал да работи. Но има активни, например, Катовица са доста активни, те са започнали вече, защото по тяхната фейсбук страница се личи как публикуват материали, някои от материалите. То всъщност в процеса на работа, тези, които бихме могли да публикуваме в фейсбук страницата и в сайта на проекта, има общ сайт на проекта, който е посочен във фейсбук страницата. Там могат да бъдат публикувани някои от материалите, които ще се съберат по време на проекта. Просто зависи от конкретния материал. Колко е интересен, колко е ценен, дали притежателя му има желание да бъде публикуван и така нататък. Това са неща, които ще се уточняват в хода на работата. Има ли ограничения всъщност във възрастта на доброволците? Не, ограничение няма. По принцип е посочено млади хора, както и да се води това по възрастова граница. Но не мисля, че хора, които са вече по-големи от, може би, най-много първи-втори курс студенти, ще проявят интерес към такава доброволческа работа. Но разбира се, че няма да върнем човек, който е на 30 години, примерно, и му се работи. Няма за нас проблем в това отношение. Ние приемаме с радост всеки, на който му се работи. Да. Какъв резултат очаквате от инициативата? Резултата очакваме всъщност да се съберат материали наистина. Очакваме да съберем и истории. Предвидено е да се съберат доста материали, някъде около 500, което не знаем дали ще достигнем, не можем да кажем на този етап.
Имаме и доста богат фонд, така че за изложбата няма да има проблем. Те, разбира се, няма да бъдат показани 500 на изложбата, ще бъдат показани не повече от 50, тъй като просто няма как да стане. Материала ще бъде събран, сигурна съм. Очаквам да получим някакви редки, интересни, за нас дори интересни материали, защото все пак ние сме виждали повече от доброволците и за нас е доста голямо предизвикателство и това, нали, да получим нещо интересно и рядко и нещо, което ние нямаме. Много ще се радваме, ако си обогатим и фонда на музея, тъй като ние основно по този начин си го обогатяваме, чрез дарения и чрез наша събирателска работа. Много са ни важни даренията, подчертавам, тъй като няма как да съществува просто музея без дарения. Кога всъщност можем да очакваме гостите от другите градове във Варна? Не са уточнени още датите на пътуванията. В периода юли, ноември още не е ясно кога точно, но ще кажем, когато се изяснят гостуванията в отделните градове. Няма ли да е хубаво да дойдат тук гостите? Лятото, да речем. Така в разгара на сезона би било много интересно. Това зависи от организатора, от бенефициента, от Исторически музей Брашов. Предполагам, че всички имат интерес да дойдат лятото тук, така че мисля, че може и така да го направят. Аз ви благодаря за това гостуване. Желая ви успех, наистина, дано така да се увенчае с успех тази прекрасна инициатива. Много се надяваме. Да намерите колко се може повече доброволци, така млади, активни хора. Да. Аз вярвам, че ще се увенчаете с успех. Да, благодаря. И ви го пожелавам. Благодаря много.